Можем ли само за 5 минути да повишим самооценката си и ниското си самочувствие? Аз съм Таня Кунева, родов консултант и терапевт и днес искам да ви предложа една практика, която да ви помогне в моменти, в които губите вяра в себе си, в собствените си възможности и способности, тогава когато имате ниско самочувствие и самооценката ви е силно разколебана. Тази практика се нарича котва. Когато попаднете в ситуация, в която наистина не се чувствате добре, отделете се малко и си дайте около 5-10 минутки. Спомнете си ситуация в миналото, в която сте били много уверени в себе си, в която сте били абсолютно успешни, в които вярата в вас и във вашите способности е била наистина на ниво. Влезте в тази ситуация, потопете се изцяло, чуйте я, вижте я, усетете я. Усетете чисто физически в тялото си тази силна емоция на удовлетворение, която сте изпитали там в онази ситуация. И точно тогава, когато сте в пика, направете някакъв малък жест, който е дискретен и който може да запомните и да повтаряте лесно. Например, съберете пръстите на ръката си, свийте леко юмрук, докоснете се по гърдите, ухото или където и да било, каквото и да било. Някакъв жест, който вие сами решите, който, пак повтарям, да бъде дискретен и лесен за изпълнение. След това се отдръпнете от тази ситуация, бройте от 5 до 1 и пак се върнете. Направете го 2-3 пъти. Така че този малък жест, тази котва, която сте направили, да се запечата във вашето подсъзнание и да ви дава връзка, мост към онази ситуация, към онези усещания, в които вие наистина сте били окей. И как да използвате този жест или тази котва? Всеки път, когато имате напрегната ситуация, всеки път, когато ви се налага да вземате някакво решение, в което сте разколебани, всеки път, когато имате някаква делова среща или тежък разговор, просто правете този жест и наблюдавайте какво ще се случи. Аз съм Таня Кунева, родов консултант и терапевт и се надявам да ви бъда полезна.